И здравейте хора, аз съм Добосбг и днес ще играем Паладин с Kill the Boy. Аз съм Каси, той е Грок. Аз съм Грок. Да, за първи път игра Каси и ще видим. Този път сме на Capture and Siege, което е страхотно. Най-накрая. Да, най-накрая. Не съм много добър в еймването. Мама стена. Стена през. Сладежи живот. Епа, кюто. Аз не знам, какво трябва, аз не знам как се прави това. Кюто какво ми е? Аха, това ми е кюто. Иду ли да има Каси? Ето ще те убия са. Бизарно. Не! Убиха го. Да. Сега се старям много. Това ми ще къде ме убил? Стига. Ема, някой взел това. Окей, идеално. Ей, мен ме уби. Грок. Извинявам се за добия, за Юлия, как му лъгаше. Но просто плана така. То! Бати бъга! Мога да го видиш на видеото. Бати бъга. Чао, бе. Дукен. Да то тъп ли е да му стои така, е? Котел. Виж такова, що? Гуфи? Ти капчернаха такова, бе? Да. Бягам. Те да боса ми силни. Така. Съфирано. И гледам сега, ако имаш този епизод, платно фотокомпютъра ми има 8 път по-направо. Но не решавам да това. Да не гледам тата. Но защото и аз да... Каши ме за силни така, бе. Бати пимп. Найс. Къде го е? Не го бихме. Това е кинеса. Не ти ми шпият този след. Не качам. Тук е шкоф на дек. То... Абе, какво? Бати туратите. Това не. Може да като къдем този. Турати. Да. Къде са влюби? Какво? О, боже, за какво? Я пак на хлеба, не да отгреме той. Беше пита. Ние ги изкосваме вече. Да. Да видим. Защо? Развявам се за този лак малко. Но що ми папа FPS-а? Защо? О, фак я. Този лъки шот. Дай го пе. Не знам. Мога да педа, но да. Защо? Не. Що? Всяка е много плага малко, но... Просто... Малко така изведнъж това. Не, да видим. Те се спомня така.
Добре, извинявам се. Не да се извинявам. Ако не между другото имам батка изо. Не! Мале, не. Така, скачим го. О. Не е пак така. Изи. Изи. Изи пили лемон сквизи. Така. Мале, какво? О, те как са много от тебе? Кои? На грок? Тези, които си случих новите. Да, те обикновено ти дават най-тъпите карти. Нимай, това... Не. Сега го бия това. Къде го? Кой знам, съм много залагано. Просто не знам, защо така вече. Не мога да така на толкова много. Малко не влагаш. Не го откачам. Да не го капчах, вот не. Оу! 4 FPS. Пак, защо? Измъкнах си на Пак, да супер не малко. го кажеш по това. Те кога бе? Айде да го биеме. Айде. Няма се залага, ако има малко на това. Бей го, не лагва да я стига. Някой ме бие? Ето да лага. Да, биеме някога да. Да Yes. се разрушат много. Не да разрушат. Yes. Няма да лага много. Що така малко ми върви? Не да. Но по-нататък. Мога да се в много. Кас е нещо като Вейн, така ми се струва. Защото и с Вейн така... Да, не. Какво пак не знам за... Защо е върви толкова малко като... Окей, значи всичко ми е на логи, защото бя... Те пак ли такова това? Да. Но аз съм тук да помагам. Не. Стига, бе. Що малко... Да. Бе, как ме бил, както имах лут? Добре. О, ти си ме убил. Аз съм те убил, бе. Гледай. Това го унищожихме. Изи. Така. Всичко малко такова на Макс. Ой, много се изминам за това. Не знам защо толкова. О, аре! Обаче улта ми не разбирам какво прави. Улта ли ти? Да. Да е една птица. И нека си повече да избиеш нещо такова. Кой е тук почему да е? Не. Защо спичаш, же стига, бе? О, много се взимам за този лот, имам много. Как ще бъде на защо така ми правиш? Тема това. Не бе, как ще го... няма да го оцеля така. Офис. Това много ми помага. Добре бе, так, така си е. Удрай това. Тази игра е много напечена. Така е. Не. Кой ме убил е? Касто.
Отдема свар, отдема бия, добре, не честно. Няма право. Аз по 60 така сварям, но много това. Айде, аз съм умрях тук. Стига, бе! Мати лага, бе! Не го тук. Добре. Мадясно. Четири FPS. Пък си извинявам. Много мечка да се отвиням това. Толкова там не логи. Ще умри се. Ей, хе! Да, те тук щит си сложили. То... Не забитам направо. Те май ще ни бият. Което е зле. Но ще видим как ще провърви, все пак може да бием. Няма билето. Ау, как го е? Дърпете, бе. Ето един бомбон ще вземе. Ето такъв златен извадих. Так вчера ти пусна фото ми на карес. То... Без плановото. Да пиеш малко. Майко. Така. Къде е това капчевано? Тук. Капчевете 40... Ти си на вългата чак? Да, не видя ли? Така. Ние сме на коя врата? На втората? Нали? Душим, да. Да. Разрушихме я. Арена Волта! Давайте, сипвайте на полата, давайте. Давайте, GG! Бихме ги! Yes, ще ме бъде. Браво е! И това беше от мен. Аз бях The Boss и